Дискусията започна с изказване на Цветелина Дамяновска, според която в разпределението на парите за селата има явен дисбаланс. В Лиляче 7 000 лева, в Голямо Пещен 67 000, Баница 10 360, пък в, да, примерно, Сгориград 65 580. Според кмета на село Невела, явен пример за неправилното разпределение е управляваното от него село. Никъде ние не фигурираме. Какви ние второстепенни разпоредители сме, след като няма никъде в бюджета да разполагаме с бюджет? Какъв аз бюджетен разпоредител съм, след като не мога да си платя тока, който е 250 лева? Ние в селото нямаме пенсионерски клуб. В селото здравната служба е муха от текла. Въпросът за критично ниските заплати на селските кметове и секретари повдигна кметът на село Бели извор. За 3 години моята заплата от 819 лева стана 821. Чисто си имам 700 и не знам с колко там. Сигурно. Та бих искал да чуя някаква конкретна цифра по отношение заплатите на кметовете. И другото, което ме интересува, защото ние говорихме преди време за заплатите на секретарите на кметството. Надявам се, че този път заплатите няма да бъдат разликата между минималната работна заплата и заплатата на секретарката 10 или 20 лева. Председателят на Общинския съвет Румен Антов обеща в най-кратък срок да е ясен размерът на актуализацията на кметските заплати. А Цветелина Дамяновска заяви, че са заложени и излишни харчове в капиталовата програма. Примерно сайта на Община Враца, не знам дали е необходим и е най-важен, 30 000 лева да се дадат. 2 автомобила за 56 000 за администрацията. Кметът на Враца бе категоричен, че бюджетът е формиран на база ясни критерии и обвиненията в пристрастия към някои населени места са по-скоро политически нападки. Разбирам, че идват избори, всичко трябва да има някакви граници, да има уважение помежду си. И на мен ми се иска тази година да довършим абсолютно всички ремонти, всички улици да бъдат асфалтирани. И вие го искате, нали? Но не може да го направим, може да си го позволим. И в крайна сметка за това правим реалистичен бюджет, обвързан с приходите и разходите, които имаме.